Скопие, шампион 2008 година, Черно море къп. Чека да ве слика! Но знаете ли да подкрепяте Вардар? Айде сега всички! Айде, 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 Вардаре! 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 Айде, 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 Вардаре! Тука! Вардаре! Вардаре! Готови сте за Комити Запад? Кой не е взел медал? Павел Неделковски. Най-после златна медал и за Павел. И купата на шампион Вардар 2008. Вардар! Докторе, сега не мога да не те питам, много редко така си мина на прицел. Хубаво е, когато си така по-неутрален цял година, мъжете ми късат нервите. Премии, заплати, точки, евроучастие, борба да оцелееш. Друг си е при деца, нали? Е по-трудно като президент или като родител. Каже, той ми стръпна в едно време, викам, къде го доктора, добре, че влезе ти да помогнеш на момченце от дома. Сега, сериозно, какво искаш да виждаш до година повече от нас като организатори? Ние търпим критика. Благодаря на доктор Симеонов, президент на Дунав Русе. Сега отиваме вече, докъде докарахме, 2007. Вейсерън награждава Иво Парков, още един мой приятел и той почти президент. Награждаваш един страхотен набор, сертификат за участие, академика Божурище. Ако ги няма, Локо София 2. По-бързичко. ОФК София, сертификат за участие. Не ги виждам. Сердика София, ОФК София са тук супер. Сердика си заминали, добре. Ще го пратим по DHL. Хасково сертификат за участие, 2007. Прецис Монтана, и те си тръгнаха. Пирин Разок също, хората от моя край потеглиха. И в Паргов по най-лесно от тук. Трето място, деца 2007 година. Медали и купа за Пловдив Сити. Пловдив Сити, деца 2007. Малкият голям шампион Дани още един медал. Браво! И купа, купа! Снимка за спомен. Напред, момчета! 2007. Още малко. И за мен е тежко. Приключихме ли с фотосесията? Едно време беше лесно с телефоните, само с копчета. Сега са модерни времена. Пловдив Сити, трето място, деца 2007. Браво! Второ място, деца 2007 година. Локомотив София. София, второ място, деца 2007 година. Така сме избрали Иво Парков да награждава село Бори и се, който е играл. Затова го избрахме в тази възраст.
Локо София, деца 2007 година. Купа за второ място, Локомотив София, господин Парков, останете си за снимка, да. Око София, второ място, деца 2007. Купа Черно море на Север. Благодаря на Локо София. Иво Парго ще награди децата от още един отбор, за който е играл. Черноморец Бургас, победител деца 2007 година. Нещо химик е играл, да не си бил Бургас. А те тогава бяха под една шапка сякаш. Така беше. Само един човек ходеше и беше. Такива времена бяха. Черноморец Бургас, страхотна година. Първи места тук, участие в елит група, промоция в по-горна група за мъжки отбор. Определено сполучлива година за акулите. Малко по-напред, защото така как ще му подкарате към другия терен. Не ми се ходи да изкарате. Заслужено първо място, Черноморец 2007 година. Ето сега, заставай, дайде. Господин Парго, докато се снима чето с вас, приключваме. Вие сте отбора с най-многолюдно присъствие при нас и то винаги. Двама да станат, двама да станат. Кой искаш да видиш следващия година? Айде напред, момче, да. Айде на три дигаме всички кубата. Раз, два, три. Благодаря ни го първо, аз съм пожелан повече първи места за Локомотив София и добри футболисти за мъжки отбор. Иво Парков. Браво на акулите! Сега минаваме към набор 2006. Ще помоля при мен да дойде Павел Неделковски. Академик Павел Неделковски от Скопие. Футболен академик. Той ще награждава 2006. Сертификат за участие академика Божурище, които отлетяха. Ферион, хората на Гошо Борисов. Едно ферионче. Леле, колко се сърдит. До година с медал. Браво. Локо София 2 след това. И Локо София 1 след малко търпение. Локо София 2. Локо София 1 е с трето място. Купа и медали, заповядайте. Друг в червено-черно, Павел Неделковски ще ви награди. Локо София 2 и 6. Заповядайте. Медали. Купа, както му поръда. Аплодисменти, Локо София. Браво, Локо! Стадионът не се върна 100%, не е виждал толкова снимки, колкото днес. Малко търпение имаме да наградим още един-два набора на Варвар. Поизмъчихме хората от Скопие. Не е скопска работа, така се обучиха наборите. Е на слънце. Мъка и за мен, и за вас. Още малко търпение. До година първи. Пожелавам на господин Апостолов от сърце до година първо място. Хайде снимката за спомен. Локо София 2006. Господин Неделковски, ще ви заболят ръцете да награждавате. То не е толкова лесна работа. И за тренера има.
А и купа трябва да има, Павка. Трето място, не бързате снимката. Пред отбора снимка за спомен. Локо София, първи отбор, трето място, деца 2006 година. На 3, два на горе с купата. Раз, два, три. Не, сега не е лук. Сега второ място, Бургас. Черноморец Бургас, второ място за деца 2006 година. Второто място е хубавото. Да. Има, има. Президента беше толкова нетърпелив днес, като разбира за двете първи места, че има. Черноморец Бургас, 2006, второ място. Купа Черноморец Несебър, благодаря. И сега, победител, деца 2006 година. Вардар Скопие. Голяма радост за Павел Надяковски, лично той ще награди Сашо Янев. Това ще бъде слика брой 1. Вардар Скопие, шампион деца 2006 година, купа Черно море, град Несебър. Първи международен турнир. Бори от 4 страни, повече от 60, до година дай Боже 100. И от поне 8 страни. Паско, камерата работи ли още? Всичко е 6. Съберете малко, учена, съберете. Айде малко, съберете, учена. И това е страхотна снимка. Единият тренер награждава други. Това е снимка за спомен, уникална. Аз се за тебе после. Харко получава купата. Вардар шампион 2006. Браво, деца! Аплодисменти за Вардар Скопие. Слика за спомен, Павка за стани, не се срамувай. Си Вардарче. Искам да ви кажа, че Павел днес специално се обръсна за награждаване, и че беше като четник от четата на Гоце Делчев и Дана Груев. Вардар Скопие 2006. Не мога да не те питам. Хареса ли ти турнира? Защото Вардар бие пръв на всякъде, за това ти хареса. Благодаря на Павел Надяковски, ще се видим с него в други турнири. Деца 2005 година, ще помоля господин Нено Ненов да дойде да ми помогне. Това е шеф Кошковата на Черноморец. Страхотен турнир на един Нено. Започваме сертификат за участие 2005. Сталица Мийск. Здес. Нет. Левски Паталеница. Сертификат за участие. Браво, момчета. Локомотив София. 2005. Не го искат сертификат и Локо София. Трето място за Нива Виница. Купа и медали от Украина. Нива Виница. Все, видите все. Нива Виница, школа от Украина за първи път на купа Черно море в Несебър. До година съм сигурен, че няма да бъде единствения украински отбор тук. Нива Виница, награждаване на Ненов, шеф на школата на Черноморец Бургас. Сега другите, води!
двама не текнат. Двама долу. А где тренер? Где Алек? Алек здесь. Все в порядке. Можно фотки. Ниво Виница, трето място, Купа Черно Оре, 2018, град Несебър, аплодисменти. Второ място, Нефтохимик Бургас. Не на случайно е да знаеш, че сме избирали точно ти да не гражданаш градските. Така е. Така трябва да бъде при децата особено. Второ място, Нефтохимик Бургас, 2005. Нефтохимик, второ място, деца 2005 година.